Жив е той, жив е. Там на Балкана потънал в кърви лежи и пъшка, юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и в сила мъжка. Гениалната си поетична творба Христо Ботев пише, вдъхновен от подвига на Хаджи Димитър и Стефан Караджа. На 6 юли 1868 година двамата войводи преминават река Дунав начело на една от най-големите и добре подготвени български чети. По пътя си към Балкана преодоляват атаките да многократно превъзхождащ ги противник. В ключовото сражение в местността Канлъдере, край Севлиево, тежко ранен е Стефан Караджа. Той попада в турски плен и скоро издъхва от раните си. Оцелелите четници, начело с Хаджи Димитър, достигат връх Бузлуджа в Стара планина, където храбро отблъскват ударите на турските войски, докато почти всички, включително и войводата, не падат мъртви. Подвигът на четата отеква дълбоко в българското национално съзнание. Месеци след гибелта на войводите продължават да се носят слухове, че двамата са живи и продължават борбата. Пред нас се намира знаме с извезан с сърма коронован лъв и изписан над него надпис «На оружие, мили братя». Надписът от другата страна е «За вяра и независим». Последните 3 букви липсват и се предполага, че са пропуснати, за да се разположи симетрично надписът. Това е едно от двете бойни знамена на четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа. Знаменосецът Христо Македонски си спомня: първото знаме беше по-хубаво и по-скъпо и беше чисто изработено с надпис «Свобода» или «Смърт» от едната страна, а от другата не помня имаше ли някакъв надпис. Второто знаме беше по-малко, по-проста работа и имаше надпис «На оружие, мили братя» от едната страна, а от другата «За вяра и независимост». След сражението на Бузлуджа, Христо Македонски успява да се спаси заедно с скъпата светиня, скрита в чантата му. След неговата смърт, двете му дъщери го предават на Народното събрание. Днес оригиналното знаме се съхранява в Националния военно-исторически музей в София, а посетителите на Националния исторически музей могат да видят негово точно копие.